Да, но нещо стана. Страшен бък. А, не, ето оправи се. Така, сега... Да, натам да тръгнем най-добре. Уоу, много ми е висок джампа. Най-добре ще бъде, ако някой ме удари отзади, да фръкна по-надалече. Така. Сетим тука. Има някой зад мене? Не. О, супер. Поне това съм видял. Нататъка. Да, мисля по-малко да правя епизодите, защото много бавно се качват и така. Добре, тук не може да се туши. Да, може, супер, но ще трябва да намерим дърво. Да, ето дърво. В този оптифайн върши добра работа. Страшен лак. Но какво? What the fuck? Добре, това не ме интересува. Само искам да се набира по-бързо дърво. Може да направя една поредица, но не знам. Добре, защо? Добре, мисля, че толкова не стига. Чакайте, бе, обърках се. Да, така не добре. Добре, някой да видим дали има. Не, супер. What? Добре, много лагва, не знам защо. Нямам си не представя дори. Така. Добре, тая главичка. Чакайте, сетих се на нещо. Да. Ще направим нещо. Не знам дали на вас ще ви хареса. Но аз не обичам да се го правя. Така. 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 И... Нищо. Да, малко съм се разболял. Но това няма значение. Ето така, гледайте сега. И хоп. Не стана добре, ама... Добре, искам да видя. Вижте къде му е главата само. Вижте само. Ето я. Добре, както да продължаваме. С кирката. Да, тук имаше камък. Уоу, там има друга къща. Но аз стоя за камък. Така. О, крава. Супер. Ага. Така. Добре, мислех, че... имаше какито оръжия. Не съм искала какви. Да, имаше. Храна, оръжия. Ору. Така. И какво получи? О, яко! В България това сме ние. Яко. Добре, с малко ще си ги служа. Добре. Мисля аз да направим нещо. Да.
Добре, но защо? Да, ето. Върнем. Както си знае. Ще копаят, докато не ми свърши кирката. Добре, някой иска да се телепортира, но не знам. Добре, ще го приема, ще рискувам. Мисля. Това да направя. Да. Добре, но където? Много колко яко изглежда. Добре, ето вижте колко странно. Добре. Тук ме пише Ра. Даже някой е влизал вече там. Добре, така да продължаваме да копаем. Да, сървър е много известен, ще го надолу в описанието. И моля ви, напишете някакво IP за минигеймс, защото на те PvP ми писна да играя. Да. Добре, това е... Добре, мисля да го убия, че ме дразни. Айде. Да, много лаги. Ето вижте. Добре, Уоу. Ела тук е. Добре, защо не умираш? Добре, къде отиде? Добре, айде. Оставям го него. Не знам защо, но като почна да снимам клипа, взе много да ми лагва. Супер. Въглища. Така. Готово. Мисля, че ми стига толкова. Така. Няма да правя много далеч къщата. Ще ви кажа защо. Защото мисля да си направя рез. Супер. Така. Да продължавам. Някои къщи няма ресове. Ето. Тази има. Поне се надявах, че ще има нещо вътре, но няма. Добре, тук има ли рез? Тук няма. Искам някъде, където няма изобщо никъде къщи. Не мисля, че няма да намеря, така че... Гледайте, навсякъде само има къщи и къщи. Даже мисля... Да, нали... Не, ето там горе. Чайте, че нещо обаднях много. Добре, да гледам дали има къщи. Добре, там има дърво. Мисля там горе да живее. Добре. Май бъгва пак нещо много. Така. Супер! Това е... Добре, това няма ми пречи. Дано да няма рез. Дано. Няма рез, супер! Така. Да, тук може да се направи хума. Много добре се вижда. Опа. О, даже ма ентер... What the fuck? Добре, тук те... Мисля, че вече ще има рез, да видим. Не, тук няма рез. Добре, като се направи къщата, като имам дамакирка, някаква енчант, ще дойдат къде да се вземе. Но там има друга къща. Тук даже няма и къща. Добре. Те да почваме и къщата, да. Добре, какво стана тук? Не успях да разбера. Уау, вижте, там има някакво... Сега изчезна. Уау.
Ето го спална. Вижте колко красиво. Добре, не е красиво точно. Като да е. Не мисля да си прави много голям форма. Добре, евента кога ли ще е? Аха, евент в 8. Но, не знам колко ще са... Защо не става? Тук стана пък. Ето, вижте, не става нещо. Този стървър е бъгъв, не знам. Добре, тук ти стана нещо. Да, ето. Къде остана тирата? Ето. Але бе? Този камък няма ми стигне, но ще направя дърт къща. После като събера. Ще се добре. Да. Да, мисля само да е толкова. Може да ви е било скучно. Където сега снимаме. Я, да видим. Херобрайн. Ало да видим. То поне... Добре, Херобрайн бива тук. Херобрайн бива. Добре, поне има такова врата. Да. О, сетих се. Ето. Така. Нищо. Добре, вижте. Направо не мога да повярвам. И да почне. Ето е. Ето е. Добре, тук рес ли има? Какво ли има? Не знам. Добре, това много бъгва, не знам защо. What the fuck? Сега си правя рез, колкото да труша. Ето виж тук. Ето. Уоу, вижте само. Какъв бъг. Майко. Сега ще взема камък. Айде, ето. Ще го вземем, кърката ми няма. Ето, заказах. Къде беше това? Мисля, да, ето тук беше. Добре. Да. Искам като ще да правя. Добре, сетих се на къде ми отляха пачките. Не мога... Само някъде съм ги загубил. Така вече е по-добре. Мисля, да видим. Да, много по-добре. Така. Няма да правя много тъги епизодите. Около 5-10 минути мисля да ги правя. Да, толкова. Ой, я да видим. Да, знаех си, че там ще има къща. Добре, много е хубаво. Ето. Добре, какво е това? Вижте звездите само. Ето една тук. Така, добре. Продължаваме. Вижте как е слънцето. Колко бързо. Уоу! Уоу! Добре. С малко ще се спам чудовища. Така че по-бързо. Това не е добре да разрушим къщата.
Да, такова искам само да ви кажа. Мисля, че това беше от мене. Но да ви е харесало. Абонирайте се и харесайте и това беше от мене. До скоро.